защото ние играхме не първата среща, която играме 11-14. Искам много да знаете, ЦСК ще бъде шампион. Много да знаете, ЦСК ще бъде шампион. Много да знаете, ЦСК ще бъде шампион. Искате или не искате, всеки матч играем срещу 14, но ние ще сме, да го знаете от мен. Всичко ви желая.